Свършва вече маят. Тъмната вечер се приближала към земята, а най-благодатна, най-отрадна и най-приспивающа тишина царствала на небето и на земята. Последните лучи на заходящото слънце догаряли на запад и още ярко освещали восточната страна. Върховете на планините, върховете на горите, керамидените покриви на уния къщях, които са изградени по полите на планината, и керамиденият покрив на черковата били покрити с огнени пелени, а облаците, които се показали на небето, горели като ад. Там, в доловете над ливадите и над блатистите места, захванала да се спуща прозрачна мъгла. Цели стада крави, биволи, овце и кози се връщали вече от полето, мукали, блеяли по дворовете и очаквали кърмило. Пиретата свършили своите песни и предоставили това занятие на Славия и на момичето. Славият в някоя си градина на сливата захванал да чуролика своята песен с затворени очи, а момиченцето пяло на хоро и викало весело с кърпата си своите другарки да заповядат да скачат. Из градините, из шумака и от реката захванала да вее прохлада. Закъснялата пчелица бръмчала и все още работила над полското цветице. Сърченият гущер бързал и кършил се към своята дупчица като крехко момиченце, което бяга от майка си, за да го не попоще, и приготовлявал се да си почине на своето леговище. Стадо щъркели оставило вече блатото и речните брегове и полетяло към небесната висота. Гласът на белоглавият орел дохождал до човеческите уши и причинявал тъга. А керкенезите се били на дворовете и със своя жедни и грабливи поглед следили след кокошките, които с крякане и куткодякане повели своите пиленца и скрили се в кочика. На синото небе, там, дето още не успели да го покрият облаци, захванали да се показват звезди. Пред къщата на дяда Либена, на стола, седели два юнака, Павлин и неговият другарин Благое, и разговаряли се за нещо си твърде горещо. Тях не възхищала и не занимала чудната природа, която ги окружавала, тия нямали с нея нищо общо. Любов към природата, към пролетта, към цветята и прочее, чувства всеки. Но тия биват хубави и миризливи само тогава, когато и човекът е спокоен, когато той обича, когато има приятели и когато се надее да добие щастие. А когато животът е отровен, защото и да е, и когато е тежко на сърцето, то човек гледа равнодушно около себе си, а понякога що и гледа и с ненавист на всичко, щото е добро и приятно. Ти пита ли сестра си в кое време ще да излезе Лила в градината? Попитал Павли. Питах я, отговорил Благоя. Тя се видяла с Лила тая зара. Щеше да излезеш ли лунощеска в градината, за да се повидиш с Павлина, попитала сестра ми. Аз се боя от баща си, казала тя. Ако е така, то да се откажеш и от Павлина за всекога. Ще да изляза, извикала тя. А щото бъде, нека бъде. Аз за него съм готова да се отдавя. Без него аз не желая да живея неща. А в кое време ще да излезе? Попитал Павлин. 100 пъти ти казах, че до първи петли, около полунощ. Късно е. А взема ли си ти пищоба? Взема го. А от какво ти се безпокоиш така, Павлине? Да ти кажа право, аз никак не мога да те позная. И аз не зная какво става с мене. Главата ми се върти. Характерът на Павлина бил един и с уния характери, които в тревожните минути се не стараят да успокоят себе си, а раздражават се все повече и повече, мъчат себе си и създават небивали призраци. Дълго време двата приятели мислили и съставили планове, дълго време говорили тихо, дълго време се препирали и най-после станали и опътили се към Хаджи Генчовата къща. «Гледай, Павлине, да не направиме някоя пакост», казал Благое, когато двата приятели дошли до училището на Хаджи Генча. «Ти със своя характер ще да направиш някоя беда. Всичкото село е сърдито на Хаджи Генча. Всеки един е готов да го задуши и да го махне от света.
Не чуеш ли какви приказници са се разпръснали за него? Аз чух вчера, че той човек се бил родил от вепирка. Нека да говорят, щото искат, казал Павлин. Аз се боя от злите езици толкова, колкото и от вапирите. Почакай, почакай, мене се чини, че петлите пеят. В това време месечината като нарочно се показала и зад облаците, и за своята сребърна светлина, обляла и гори, и планини, и полета, и повлякала дълги сенки от кичестите дървета. Била повсеместна тишина, която се нарушила само от лаянето на катинка, която излязла на улицата да помирише своята заседка или да полая от немай къде. Всичко спало и мълчало. Даже и Тончо, това купришненско кръчетало, или по-добре да кажа, той е селски вестник, хъркал от дългия и сънувал за тълъсаните. Нощта била възхитителна със своята действителна прелест. Поетите и на съня не са виждали подобна прелест. Хората, у които не било безпокойство и скръп на сърцето, спали спокойно. От стобора на Хаджигенча паднали изведнъж две сенки. Едната от човек, който стоял така, щото главата му и ръцете му са облягали на стобора, а една от други го, който му бил стъпил на гърба и чрез стобора прескокнал в Хаджигенчовата градина. Лило, мое пиленце, мое гургуливце! Павлине, мое соколе, мое сърце! И Лила в нощното облекло с рунтава и наресена главица се обвила и извета ръце около шията на Павлина и в тишината се чули сладки целувки. Не зная как ти, мили мой читателю, аз всичко би променил, всичко би пожертвал на този свят, ако само би можал само един час да премина в такова блаженно упоение, в каквото се намирал Павлин на оная минута. Не всеки може да каже, че е изпитал такава една минута. Не мога да кажа и аз. Обичаш ли ме, мое пиленце? Питал Павлин. И ти още питаш, мой драги, когато аз съм се решила за тебе да излязва посред нощ на това място. Аз вече се не моля Богу за себе си. Аз се моля само за тебе. Все за тебе. Ти си за мен най-добрият и най-милият човек, защото ти още не знаеш колко зло има и този свят. Аз се боя от баща си, защото съм много видяла. Всичко съм изпитала. Мое птичко, щеме ли ние да бъдем някога щастливи? Аз не вярвам, мой Павлине. Не, Лило, аз съм готов да направя всичко, но ти щеш да живееш заедно с мене. Господ ще да ни помогне. Когато един човек очаква щастие, то не му се чини, че ще да умре, но никак няма да го дочака. Така и ти, мой пиленце, не вярваш, че ние ще да бъдем щастливи. А що си ти намислил да правиш, Павлине? Аз ще те открадна и ще да побягна с тебе далече, далече. А нашите родители? Не, това не може да бъде. Това време запял Славият. Послушай, Лило, как пее той Славей, каза Павлин. Той Славей е природен певец. Той пее само за себе си и за своята другарка. Той не иска да го слуша другите. Такива трябва да сме и ние с тебе. Защо ли са родители, когато тие са по-лоши от най-лютите врагове? Хайде да бягаме с тебе далече и да живеем тамо, както Бог дал. А може ти да се боиш от сиромашия? Не бой се. Аз ще да работя, ще да се мъча и не ще да се нуждавам от бащините си помощи. И Павлин се засмял от радост. Колко сълзи са се скривали под този смях. Как ти не си се побоял да дойдеш нощес към градината ни? Как си смел да прескокнеш стопора ни? Казала Лило. Ех, моя Лило, можал ли съм аз да се удържа, когато сърцето ми е препълнено с отрова, когато то плаче и вика като дете? Тежко ми е да живея без тебе и да не смея да ти проговоря ни дума. Мило моя пиленце, аз умирам от яд. Запчера те срещна, когато ти отиваше на реката да переш дрехите и моето сърце щеше да изкокне из гърдите ми. Колко си се изменила, моя ластовичке, колко си измършавяла, колко си побледняла.
като те видях така нещастна, то кажи ми, можех ли аз да се утърпя и да не се повидя с тебе? Тая минута гласът на Хаджи Генча прекъснал Павлиновите думи. Ей, сели, обирачи ме ограбиха, колят ме, режат ме, защитете ме, помогнете ми, викал той колкото си може. И Хаджи Генчо в една риза дотърчал в градината и хванал павлина, който и не мислил да бяга. Върви вътре, срамотнице, извика той на дъщеря си. Аз ще ти покажа кой е баща ти. Лила заплакала и отишла си. За една минута всичкото село изкокнало на улицата и всеки припкал към Хаджи Генчовата къща. Кой с фенер, кой с свещ, кой с пушка, кой с кол, кой с ръжен, кой с кобилицата, че като всичките тия юнаци се събирали да се бият с султанските низами или да избият побеснелите кучета. Ето обирача, селени, вземете го, водете го, бийте го, затворете го в конака. Той нас малко щеше да ме заколи, той щеше душицата ми да вземе, викал към селените Хаджи Генчо и влякал павлина. Но селените стояли на местата си, мигали като телета и гледали равнодушно. Тая челят, която се приготовлявала да вземе Силистра на Юруш, разбрала каква е работата и решила се да бъде неутрална. Дошли саймените, Билюкбашият и Агата, вързали павлино и ръцете и краката и завели го в конака с викови и с шумотевица. На другия ден в конака происходило важно събитие. В една из стаите, която била облепена с звар, още тогава, когато била направена, т.е. в делибашийските времена, седели долу на килима Агата, Копришнинските чорбаджи, Кадията, Хаджи Генчо и дядо Либен. Хаджи Генчо гледал на дядо Либена кръвнишки, а дядо Либен се въртял насам нататък и весело се ухилвал, че като той с тая усмивка искал да каже: видите ли какво е нашето коляно? Нашите юнаци пред никого не преклоняват коляното си. Пред съдиите стоял павлин. Ръцете му били везани, но той гледал на своите мъчители горделиво. От неговото умно чело текал изобилен пот, но той пот не текал от срам, а от яд. Кадията махнал с ръка и съдилището захванало своите занятия. Откраднал ли си ти пари от Хаджи Генча? Попитал кадият. Не съм. А защо си ти прескачал в двора на Хаджи Генча? Какво си ти правил в неговата къща посред нощ? Той и сам твърде добре знае защо съм аз ходил в неговата градина. Мене не ми трябват пари, защото аз и баща ми сме богати хора. А Хаджи Генчо казва, че ти си му откраднал 5000 гроша. Ако дядо Хаджия иска да му дадеме 5000 гроша, то аз и моя баща сме готови да му дадеме 10. Но аз ще да повторя пак, че ако и да съм влязал нощеска в къщата на дядо Хаджия, то съм влязал съвсем за друго. Аз мога да ви се закълна. Ако Хаджи Генчо каже пред мене, че аз съм откраднал пари, то му се моля да си вземе думата назад, защото другаче аз никога няма да му простя и на сила ще да го накарам да каже истината. А защо си ходил в къщата на Хаджи Генча? Разкажи ни и ние ще да те пуснеме, казал кадият. Защо е ходил? Разбира се, че да си поиграе с неговата дъщеря, казал дядо Либен и изкикотил се. Когато бях аз млад и зелен, то правих и по-чудни неща. Павлин се е изметнал на мене. Истина ли, казва баща ти? Попитал кадият. Тя е моя годеница, отговорил Павлин. Да ме простиш, да ме простиш, извикал Хаджи Генчо. Ако тя и да е твоя годеница, но аз по-скоро ще да я закопая жива. Манастир ще да я изпроводя, а никога няма да я дам тебе. Ти няма да я видиш като ушите си. Аз на хайдути не давам дъщеря си, казал горещо Хаджи Генчо и закашлял се. Това време Хаджи Генчовица повела Лила. Тато, моля ти се, дай на той безсовестен човек, дай на той калпазанин 5000 гроша,
Аз ще да го накарам да замълчи. Аз ще да затъкна неговата глътка. Викал Павлин със сълзи на очи, ако тия сълзи да блестели като сълзите на тигъра. Но когато той видял своята невеста, то лицето му се изменило и той извикал със страшен, но покорен глас. Ако сте вие хора, а не зверове, то ви моля да бъдете по-милостиви. Аз съм уверен, че вие няма да ми направите зло. Никаква сила, никакви мъки, никакви юмруци не са в състояние да ме отделят от нея. Аз ще да захапя със зъби онокова, който се досегне до нея. Юнак си, мой синко, юнак си. Тъй ти искам. Аз никога не съм мислил, че ти приличаш на баща си. От сега аз съм готов да направя за тебе всичко, щото и да поискаш от мене. Аз ще да дам на Хаджи Генча 5000 гроша. А ние ще да поживееме и без неговата дъщеря. Ти по-добре кажи, че си имал работа с Хаджи Генчовата момиче и тогава Хаджи Генчо нищо не може да ти направи. Така казва законът, пошепнал Павлино Агата на ухо. Догояче, Хаджи Генчо има власт на своето чедо, има право да прави с него, щото и да поиска. Гледи да не останеш без невеста. Никога аз няма да очерня името на едно честно момиче и каквото бъде, да бъде, казва Павлин високо. Агата пошепнал и Лили нещо си, но тя трепнала, почервеняла и проговорила твърде тихо. Аз не мога. Нека ни отбрани Господ. И сълзи като град потекли из очите й. Аз ви съжалявам, каза Агата и отдалечил се. Не, не, тая работа не може да свърши така, извикал дядо Ливен, когато той чул, що говори Агата. Кълна ви се в името на всичките свети, че Лила ще бъде жена на моя син и моя снаха, или аз да не бъда Ливен, а Голомех. Лицата на двата младоженика се засветили от радост, но изведнъж пак добили по-напрежното си виражение, когато кадият проговорил. По закона Павлин е длъжен да заплати Хаджи Генчо 5000 гроша. А Хаджи Генчо трябва да вземе момичето си и да прави с него, щото иска. Момичето е само годено. Развежете Павлина ръцете, казал той на семейните, които стояли при вратата. И съдопроизводството се свършило. Лила и Павлин стояли като убити. На лицата им се отражало голямото страдание. Тие гледали на дяда Либена, но той мълчал и хапал устната си. А Хаджи Генчо? Хаджи Генчо бил твърде доволен, че е можел да покаже пред света доколко е голяма неговата отеческа власт и ухилвал се като сатана. Когато събранието станало на краки, то Хаджи Генчо с жена си и с дъщерята си тръгнал към къщата си. А дядо Либе вървял заедно с сина си и говорил му. Не грижи се, синко. Аз ще да ти помогна в твоето нещастие. Аз съм длъжен да ти помогна, като всеки баща, да го вземе дяволът. Ние, както в старо време, ще да събереме от мичари, ще да нападнеме на Хаджи Генчовата къща и ще да откраднеме годеничката ти. Ха-ха-ха! Как ли ще да побесне Хаджи Генчо? Ще да му покажеме ние, кои са лудомладовците. Добра работа ще да бъде, мой синко. Аз през своя живот не една сватба съм направил с отмичари. Но Хаджи Генчо е сърдит на нас и ще да изпълни своите заплашвания. Той ще да прати Лила в манастира. Ех, голяма работа! Ако той прати дъщеря си в манастира, той и аз не съм нито бездушен камък, нито мокра кокошка. Нека тие да не мисля за мене, че аз се боя от нещо на този свят. Аз и манастирските стени мога да обърна нагоре с темелите, а мой син пак ще да добие това, що е намислил да му даде баща му. Бъди само мъж, а не бабичка, защото ако захваляш да пъшкаш и да ревеш, то ще да те оставя, Бога ми ти казвам, ще да те оставя.
срещу летни свети Атанас, момичетата и момчетата излезли около полунощ на улицата и очаквали да чуят как свети Атанас ще да се качи на планината и как ще да запее. Ела, зимо, мина лято и донеси дълги нощи със седенки, със преденки. Захванало да се разсъмва. Превестниците на слънцето, леките облаци, които били гонени от северния вятър, захванали да слазят по повърхностите на Витоша, която високо повдигала своята глава над Самоков. Гората се събудила и захванала да шуми. Весело ревал искър и с пяна бързал надоле от рила планина, захванали да чуроликат белогъските, захванали да крещят щурците, захванали да гракат гаргите и всичкото хвърковато царство зачуроликало и запяло. Ето, там се послушало грамовитото и дебело мукане на кравята, не й отговорил бикът, не му биволът. Съседните огради заплеяли овце и запърхали кобили, а айгърите захванали да цвирят като пияни чорбаджии, които се връщат от сватба. Ето, че и всичкото градско петелско население захванало да кукурига, а най-много се драл един герест петел, който имал и по-голям харем и от Омер Пашовия. И с няколко комина захванал да излазят дим. Край Самоков се намира едно старо здание, което е окружено с различни обошки. Тая градина, която е насадена от христолюбивите манастирски затворници, без преувеличение може да се нарече земни рай. В тая градина били кьошкове, оплетени от лози чудни, разкошни трендафили, разноцветни гергини, лалета, божури и восхитителен бял крем. Там падали по земята кадифени сочни праскви и кехлибарени кайсии. Тук са расли още гигантски орехи, кестени, круши, ябълки и мушмури. А най-повече той рай бил рай за това, че в него се намирал Павлиновият ангел. Зад и манастира за дърветата били везани пет коня. Три въоръжени момчета седели на тревата и мълчали, а при тях лежал дядо Либен. «Колко е часът?» опитал дядо Либен Благоя, който се разговаря полека с Павлина. Проклетата бабичка каза, че калугерките всяка година излазят да чуят песента на светия Атанас и че ние можем свободно да влеземе в манастира и да откраднем лила. А нощта се вече преминува. Да не излъже старата чума. Аз си обещах 100 гроша. Я погледайте, момци, не иде ли някой? Тъмно е още и не види се. Скоро ще да захване да се разсънва и както ми се чини, калугерките ще да се опътят вече към Черкова, казал Благоя. На този чуден свят се намират такива личности, на които човек никак не може да погледа равнодушно. Вие се радвате, когато тие се отдалечават от вас. А в техните киркенески очи се намира нещо злобно, нещо тежко, нещо убийствено. И ето, една из тия личности излязла сега пред дяда Либена. Но тя се показала и Немо, и Павлино, ангел-утешител. «Нека момчетата да идат в градината, а ти ми дай 100 гроша», казала бабичката. «Вървете, юнаци», казал дядо Либе на момчетата, но тие го не чули, защото отдавна вече били там, дето трябва. «А ти, стара брамтио, почакай тука, доде се върнат момчетата с момичето, защото очите ти гледат не на добро. Ти си катърна да ни излъжеш». Лила чакала в градината и треперела от страх. Но когато видяла Павлина, то се спуснала, прегърнала го и заборавила всичко. «Хайде да вървим, мое сърце!» рекал Павлин и сладко целунал своята годеница. «Аз се боя, мои мили, какво ще да кажат хората?» «А за какво ти са хората? Баща ми е съгласен да се вземеме, а с другите хора ние, мое пиленце, нямаме никаква работа. Хайде, не бой се, аз съм с тебе!» И той грабнал своята годеница и прескокнал през товара. А Лила, която отдавна вече зарязала всичко, прегърнала свой годеник и заборавила се в неговите обятия. Но когато първите впечатления преминали и когато тя се поокопитила, то рекла: «А де ще ме ние да идеме, Павлине?»
Ние ще дойдеме в Пловдив, при леля Стойка, и там ще да се венчееме. Когато ние се венчееме, то баща ти няма на тебе никаква власт. Знаеш ли ти това? Ние ще да бъдеме вече мъж и жена. А кой е още с нас? Баща ми и кумът ми. Господи, нима дядо Либен се е завзел да ни помага. Да ти кажа право, мене ми е твърде чудно. Е, хайде да вървим. Дядо Либен посрещнал сина си и снахата си, прегърнал ги и рекал: Е, хайдете сега да вървиме, а то скоро ще да бъде погоня. Ех, младост, ех, сърце, и ти някога си тупкал сърчено в гърдите ми. С тия думи дядо Либен седнал на коня, а Павлин и Лила му целунали коляното и плакали и смеяли се от радост. Дядо Либен обърнал лицето си към другата страна. Той сам плакал като детенце. Няма, няма на света по-сладко нещо, отколкото да направи човек добро, казал той. Ако да не беше Агата, то аз щях да погубя сина си. Бъди благословен хиляду пъти, добри човече, ако и да си турчи. Лила с помощта на Павлина се качила на коня и вземала в ръцете дискините. И скоро конската топордия изчезнала и оставила и града, и манастира. В къщата на Хаджи Генча 12 попа осветили вода и поръсили всичкия двор заедно с камбарите и кочеците и, както говорят, изгонили таласъма. Хаджи Генчо всяка неделя и по големите празници обядва от дядови Либенови. Но не иска вече от старото винце, а пие онова, което му дава Павлиница. Даже 5000 гроша, които вземал от дяда Либена, той харизал на внучето си. Такава е човеческата натура. Хората заборавят всичко, даже и угризението на своята собствена съвест.